Индикаторът Price Channel Stop NK, който ще разгледаме сега, не се намира в MetaQuotes редактора на MetaTrader 4. Затова е необходимо да изтеглите този индикатор от интернет или да поискате от вашия брокер да ви бъде изпратен по мейл. След като индикаторът е вече на вашия компютър, е необходимо да го сложите в инсталационната папка на MetaTrader 4. За целта отивате в Program Files, MetaTrader 4, папка Експерти, папка Индикатори. Чрез влачене или Copy-Paste поставяте новия индикатор в папката. Необходимо е да рестартирате платформата. Отварянето на индикатора става последният начин. Бутон Добавяне, меню Индикатори, подменю Потребителски, Price Channel Stop NK. Отваря се прозорец с автоматично зададени настройки, които при желание можете да промените. Индикаторът е изобразен върху графиката на цената под формата на зелени и червени точици и зелени и червени линии. За buy сигнал се приема моментът, в който индикаторът престане да чертае червена линия и отбележи зелена точка, както е показано тук. Съответно, за sell сигнал се разбира, когато индикаторът престане да чертае зелена линия и отбележи червена точка или както е показано тук. Линиите на индикатора могат да се ползват като ниво за определяне на стопа. Сега ще разгледаме примерни резултати от употребата на индикатора при реална търговия. При откриване на позиция Buy тук, до позиция Sell тук, приблизителната печалба е 296 пипса. При откриване на позиция Sell тук, до позиция Buy тук, приблизителната печалба е 22 пипса. При откриване на позиция Buy тук, до позиция Sell тук, приблизителната печалба е 147 пипса.